Здравейте, гледате часът на Милен Цветков. Продължаваме разговора там, където бяхме стигнали. Господин Николов ни казваше, че не макрорамката е важна за това как се усещат хората, а това, което се случва с техния джоб, с техния хладилник, с тяхната чанта. И вие бяхте казал, че сте готов да ни цитирате данни, по които конкретно да стане ясно, що се чувстват зле българите през 2011. Началото на дебата и въпроса, който поставихте, наистина битува в тази плоскост. Тоест в съзнанието на хората и усещането им за икономическа безпътица в техния бит. И там няма алтернативи. И това са всички други макроикономически анализи са чудесни. Те ще правят стратегията за развитие на икономиката. 20 години това не се случва, дано се случи в близка перспектива. Но трябва да се каже тук и сега какво е състоянието, защото българина не само, че не е глупов, напоследък има много добра информация за състоянието на европейските пазари. Ходи страната. Последната новина от онзи ден е, че всъщност притока на външни капитали от работещите в Европа към България е един от най-значителните инвестиционни поток у нас. Тоест, българина си дава чужбина, сметка... връщат парите да. Си обратно в България. Вижте реална с днешна дата ситуация. Така. Данните от Евростат те ни поставят БВП на човек от населението със стандарти на покупателна способност. Как отиваш на макрорамка? Хората, това е покупателна способност на възможността на всеки човек. Средностатистически, разбира се. Не можем да вървим по целеви групи и да правим по-сериозни анализи на хората. Тя е 44. Нека вземе за 2010 44 пункта. А няма такава. Чехия до нас най-близката е 80. Почти двойно повече. А можем да говорим... Тоест, с заплатата си чехите могат да купуват два пъти повече, отколкото българи. Точно така. И числата са нагоре, като разбира се, една Швейцария 181 пункта, Люксембург 271 и така Германия 118. Да не говорим за тези големи икономики. Ние можем да погледнем в нашия двор и аз не искам да правя вече умръзнани от европейски сравнения, защото ние непрекъснато говорим за европейска бедност и българска бедност. Българската е несравнима с европейската. Значи по всички минимални доходи, които се измерват, дори минимална заплата или линия на бедност, ние отстояваме 16-17 пъти. Това не е икономическо сравнение, процент е икономическо сравнение. Пъти, това не е икономическо сравнение. Затова тези сравнения трябва да отпадат. Нека да видим нашия тренд в България. От 89-та до 2011. Какъв е тренд? Няма положителен тренд, е отговора в доходите. Тоест покачване, някъде да кажем. Няма покачване. Такова общество, което да не натрупва в доходи на домакинство. От труд. Разберете, доходите от труд като структура, първо са относително изключително голям дял в приходната, доходната част на домакинства, второ те не нарастват. Е възможно ли общество без нормален ръст на доходите за 20 годишен период? Това е абсурд. Износа на капитал, който се произвежда от това население за същия този период, вчера изнесаха данни, е три пъти нараснал. Този дял на брутния и вътрешен продукт на глава от населението три пъти е нараснал. Кой из нас е печалбата? Кой е този загрижен олигархичен елит, който краде ежедневно от джоба на българи? Освен кризата, освен всички клишета и оправдания от макроекономически непрекъснати кризисни ситуации в света и около света, в нашата градина се краде колосално. Няма такъв темп на кражба. Ежедневно се краде от монополна и олигархична структура на всички видове пазари, които също говорим за пазарна икономика в този момент у нас. Тоест, не е възможно, разбирате ли, производителността също я нараства... Я да правилно ли разбирам? Ако примерно като... аз стопанисвам една градина, да. Градината произвежда, в същото време хамбана не се пълни с продукция, в същото време това, което се изнася от градината, расте все повече и повече. Така ли е? Точно така, абсолютно така. Точно така. Личният ми хамбар се изпразва или се държи на такава мизерна граница, че е абсурдно. Колкото да не се умре. Абсурдно, да. Аз нямам разширено в производство. Човек е докаран до такъв недоимък, че той планира ежедневието си ден за ден. Вече сме в тази ситуация. Е, какъв оптимизъм? Боже ми, кой е нормален? Това е абсолютно така. На този фон няма как да бъде. В това.
Но този фонд няма как иначе да бъде, но при все това трябва, ако човек тръгне назад месец по месец да мери как са се променили възприятията и нагласите за икономическата ситуация в страната, те са изключително динамично повлияеми от политическата ситуация. Примерно февруари скандалите, март и април хората излезли на улиците по различен повод. Това автоматично с 10 пункта скочиха при нас в нашите изследвания всички уния показатели, които сочат икономически негативизъм. Хората изведнъж започнаха да се чувстват много по-тревожни и съответно спаднаха и нивата на доверие в управляващите. Добре. С началото на топлия сезон те отново започнаха да се стабилизират. И знаете ли какво стана след изборите? След изборите имаме мигване нагоре на оптимизма в икономически план. И през месец декември отново мигване надолу. Тоест тези показатели са изключително повлияеми от текущата политическа ситуация и те са наистина много далече от реалните макроикономически измерители. Добре, това е преживяването на хората. Някой от вас каза обаче, че 2012 ще бъде още по-зле. Така ли? Предварителните прогнози сочат, че следващата година ще бъде малко по-трудна за икономиката като цяло. Малко по-трудна? Значи аз веднага мога да ви припомня ни думи на господин Дянков, че 2011 ще бъде малко по-добра от 2010. Сега виждаме, че 2011 е по-зле от 2010. А сега вие ни казвате, че 2012 ще бъде по-зле от 2011. Виждате, имаме спад в инвестициите, имаме спад в потреблението и очакван спад в износа. Аз малко по-зле от това го разбирам. Копаене в дъното, в дупката на дъното. Всички макроекономически гласи спа. Това, от това, защото аз никога не си спомня в тази страна от 22 години да е било по-скъпо, отколкото е в момент. Никога не си спомня просто такъв момент, където едно, две, три неща в магазина да са стрували много повече, отколкото са стрували, примерно, преди 5, преди 10, преди 12. Това е ефекта на европейската икономика на пазара на стоки и услуги. Ние вървиме непрекъснато да изравняваме този тип обмени, а естествено, когато задържиме доходността, те да достигат до недостижими нива. Добре, значи 2012 е още по-зле, така ли да разбирам? Предварителните прогнози сочат, че тя ще бъде малко по-трудна икономически, с много по-крехък икономически ръст, спад в износа, продължаваш, така бих казал, може би няма да има още по-голям спад в инвестициите, но няма да има и ръст. Потребление, което няма да бъде по-високо от тази година. Следователно, като теглим статистически чертата, следващата година, по това време, като погледнем назад, ще кажем, че 2011 година е била по-добра. Край. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за това гостуване. Продължаваме.